Синята пръчка. Айде играме кринца или да играме гоненица. Айде, Борис да не прави да ни хване. Кой? Бата, ще ви хвана и двамата, за даже няма да има и 5 минути. Ходи игра. Искаш ли креница? И аз искам криеница. Колкото скъпа на Михела! Ама ти нищо не искаш! Абсолютно нищо не искаш! Бърбе, разплита с карта. Айде играме креница. Да бе, само ние двамата ли? Михела, ти ще играеш ли? Ще играме креница. Не много ясно, защото ще ме накара тази броя. Не, аз ще бъда първи. Аз ще бъда първи. Добре, айде. Аре, Михела, ще играеш ли? Чакай, Бориса, чакай, аз стой. Много перфектно игра. Бате, от тази цветна дреха, разбира, че мога да се видиш, бе. Как не мога да се видиш? Аз ще заминавам. Значи, Тогава няма да играя. Ще ли думаме, бей сега тогава, защото ще ти бръкна в газа. Ще се редуваме. Бата, аз ще броя е там до това дърво. Ми интересува. Аз отивам да броя, който сака да се крие, да се крие. Това е. 20 или до 30. Ще броя до 30. Не ми интересува. За жалост, видите. Не ми интересува. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Мали, чак да падна. Смер, бе, ти тъпли си, бе. Какво за смер? Пате, колата не е с такова стъкло. Иначе само Михела ще брои. За жалост. Айде, дойде пак после. Моля. Не. Аз ще пусна и камера. Аз само не кажа, че снимам в YouTube. YouTube, Да. сега. Да. Здравей. Ти можеш да тръгнеш нагоре, се заплюеш. Не мога да пушам бе. Бата, аз от тук можеше така да мине, ти си вече горе и тук се заплюеш и вече смея. Сега си ти, само Не, да няма да кажеш. играя. Окей. Хора, играем креница. Бате, угаси то фенер, бе. Само да кажа, гаси тази лампа. Човек, аз нищо не виждам как да го